Добре дошли, днес ще играем на Camouflage Tower. Ето какво представлява играта. Виждате ли това? Вече съм в цвета на самата стена и никой не може да ме види. С това може да правим перфектни тролове. Но ето да почнем от начало и да почнем след 3, 2, 1. Ето така. Почваме сега вселено. И пак в фила. Целта ни е да се стигнем до отгоре, да се моркнем на което ниво сме, трябва да се моркнем в същия цвят. С това ние продължаваме. Имаме и награда от супер спойнса. И имаме лоу-хоп. И сега идва тролната част. Спрехме самотния в съюза. Както виждате ли? Ножи. Зелено и черен. Ой-ой-ой. Съжалявам хора, че телефона ми е така, просто ми лагва и... перфектно може да троним тези хора. Целта ни е да трониме някой играч. С това вече тронахме един. Това остават още около 4-5. И вече сме на третото ниво, което е в оранжев цвят. С това може това да обменим спокойно. Просто целта ни е да стигнем до последното ниво. Не. Когато падим, това трябва да се моркнем в същия цвет, на който ниво сме падали. Пак съм малко ще да падим. И добре, както знаете, аз падам много често. Затова съм пак в лава и почваме всичко наново. Ще го уведомя, когато съм там. И хора, тук сме където паднахме и продължаваме тауъра. Както виждате, не е лесен. Докато бях спрял видеото, бях паднал 1-2 пъти. което беше много важно. И вече сме на синьото ниво. Както виждате. Не. Ще се видим пак, когато стигна до отгоре. Хора, стигнах където бях. Продължаваме. Както виждате, пак сме на синьото ниво. И вече сме на това. Да, това е лесно, защото няма тролъри. Малко трол. Тук това е лесно. Това почнем. Хоп. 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 И продължаваме, както виждате. Ето така. И вече сме на жълтото ниво, както... Съжалявам, че повтарям думата просто. И така, върви много добре. Сега ще се трансформирам с много готинко червено. И сега... Това е същото зелено, което беше. Добре, това е също трудно. Не! О, хора, пак ще трябва да се видим.
И хора, тук бяхме където падна. Днес супер много време да дойда. С това да продължаваме. Еми хора, това ще е видеото. Пак стигнахме много надалече, но това ще е видеото, хора. Дано да ви е харесало. Абонирайте се, лайкирайте видеото и това много ще ме подкрепи. И чао!